Как книгата "Глюкозната революция" промени начина, по който се храня, без глюкозни пикове и без млечни продукти. Здравейте! Днес ще ви споделя за една книга, която сериозно промени начина, по който се храня и се чувствам. Това е "Глюкозната революция" на Джесика Инчауспе. Видеото е кратко, но пълно с личен опит и практични съвети. Как да ядем по-свободно, но без рязко покачване на кръвната захар. Книгата обяснява колко е важно да контролираме кръвната си захар не само ако сме диабетици, а като цяло за енергия, хормони, апетит и дори сън. Авторката е биохимик и превежда сложната наука по разбираем и приложим начин. Говори за това как не е нужно да се отказваме от сладко или плодове, а просто да внимаваме как ги комбинираме. Моят опит е: за мен най-целният съвет от книгата беше да избягвам глюкозни пикове, като преди да ям нещо сладко или плод, приемам фибри, например краставица, тиквичка или зелена салата. Това намалява скоростта, с която захарта навлиза в кръвта и не усещам резки спадове след това. Има хора, които балансират с млечни продукти, например извара или сирене, но лично аз не бих препоръчала този метод, тъй като при чувствителност или непоносимост към мляко може да възникне сериозна реактивност, като възпаления, подуване или кожни проблеми, което не е добра идея в дългосрочен план. Фибрите са най-добрата алтернатива според мен, без странични ефекти, лесни за добавяне и с реален ефект върху глюкозния отговор. Защо препоръчвам книгата? Глюкозната революция ми даде свобода. Вече не изпитвам вина, когато ям нещо сладко, защото знам как да го направя по интелигентен начин. Не става въпрос за забрани, а за малки стратегии, които имат голям ефект. Препоръчвам книгата на всеки, който иска да има повече енергия, да намали апетита за сладко и просто да се чувства по-добре, естествено и без диети. Ако темата ви е интересна, дайте шанс на книгата. Може наистина да промени вашето хранене. Ако сте я чели, ще се радвам да споделите в коментар какво най-много ви е помогнало. Абонирайте се за още практични съвети, без забрани и крайности. Само реални резултати. Благодаря ви, че гледахте. До скоро!